Добър ден! Днешното избредно издание на Научпедия Kids ви представям едно от по-специалните събития. Ученици подготвиха креативно ревю, в което основен акцент са дрехи и започне от хартия. Моделите показват оригинални решения, смели форми и впечатляващи детайли. В рамките на ревюто ще бъдат представени артистични прически, създадени специално за събитието. Всички визии са дело на талантливи участници, които демонстрират своето въображение и професионални умения. Останете с нас, за да видите повече от това нестандартно и вдъхновяващо модно представяне. Какво се случва тук? Никой не ни предупреди, че има важно събитие днес в училищния двор. Записвай! Случва се нещо грандиозно. Има багер в училище. Възможно ли директора да иска да подкопае корнено до близката година ревийница? Уважаеми зрители на Научпедия Kids, ние сме на място от събитието, което в се нарича строителна мистерия. Сега ще видим и господин Казанчиев. Какво се случва тук? Добър ден! Искам да съобщя една радостна новина. След дълги бюрократични очаквания, най-накрая се поставя началото на строежа на новата спортна площадка на нашето училище, която ще допринесе не само за духовното, но и за физическото израстване и култура на нашите ученици. Надявам се съвсем скоро време учениците да се насладят на новата придобивка и да изпълнят, така да се каже, древногръцкия идеал, не само красиво тяло, но и красива душа. И както виждате, ние непрекъснато създаваме много красиви неща, за да бъдат и нашите ученици толкова красиви, не само вътрешно и външно. Така че тук сега в момента ще пристъпим към първа копка, за да съвсем скоро време да се радваме на новата ни придобивка. И се надявам тук, на тази площадка, от тук да тръгнат и новите ни спортни и олимпийски надежди, които да покоряват бъдещите върхове на спорта. Благодаря за вниманието. Благодарим ви, останете с нас. Айде за ново сръчаване! Пътен вятър на кораба, който ще ни пренесе в морето на спорта.